Елиаш Алвеш да Силва, или известен само като Елиаш, играч номер 1 на 14-ти кръг. Добре дошъл, казвам на него, а и на вас, колеги. Благодаря ви за интереса, който проявявате. Традиционно към анкетата футболист номер 1 на кръга. Само да кажа, че анкетата, да напомня по-точно, вие си знаете, че анкетата се провежда сред футболните треньори. В нея гласуват футболни треньори след завършването на всеки кръг. И сега резултатът от нея е 21 са гласувалите треньори. От тях 8 са посочили Елиаш, халфа на Берое, за играч номер 1 на изминалия 14-ти кръг. Втори е испанеца Даниела Бало от Лудогорец с 6 гласа. Само да ви напомня, Елиаш кара 2 гола на Литекс за победата с 2 на 0. Дания Бао също вкара 2 гола, но на Марик. За победата с 4 на 0 над на Лудогорец. Трети Антонио Аниете от Левски с 3 гласа. Той отбеляза победния гол за Левски в матча с Локо София. 2 гласа е получил Марселиньо от Лудогорец. И по един глас имат Бирсен Карагерен от Локомотив Пловдив и Емил Петров от Слави. Моята колежка обикновено връчва статуетките, да я помоля да дойде и да връчи традиционната статуетка на Елиаш, играч номер 1 на 14-ти кръг. Още трябва ли да позирам малко? Още малко само. Само толкова. Чакай, че.